Добре, намираме се на 5370 метра надморска височина в едно от най-свещените места около Кайлас. Точно пред южната страна на планината на боговете. Кайлас, до нея се вижда малкия Кайлас и малко по-вляво или западно разположено така нареченото огледало. Няма да ви говоря дълго и широко за енергия и така нататък, само ще ви кажа, че това е едно от най-красивите места. Иначе цялата планина е уникална като пирамида, но тук се намираме твърде близо до южната й стена. Казва, че това е доброто лице на планината. Други ден, на края на нашия първи ден от кората, ще бъдем от северната страна при манастира Дирапук, долу-горе на същото разстояние. От тук нататък започва вътрешната кора, така наречената вътрешна кора, около планината Нанде. Ето тази планина, която е разположена югоизточно от Кайлас. Един хубав ден, може би още до година, аз ще опитам да я направя. За сега е забранена за изкачване за минаване от поклоници, защото има много заледени участъци. Казва, че ето там в дъното на кората, буквално като докоснеш южната стена на планината на Кайлас, има 13 естествени ступи, които са образования, които са естествени не от човешка ръка. Надявам се до година да ги видя, да ги заснема и да ви ги покажа по-късно. А сега ще изпълня една малка церемония, която обещах на моя приятел Теди и моите приятели Теди и Жужа. Техният син Макси, те ми дадоха неговия път да го хвърля точно тук, на това място. И точните координати, географски са, все пак е важно да се знае, 31 градуса и 3 минути северна ширина и 81 градуса и 21 минути източна дължина. Хубаво и вие да знаете. Това са координатите на това място, където си намираме. И хвърлям пъпа на Макси в този момент пред Кайлас. Айде, готово? Това беше. Аз бях Миро Нанков, Adventure Club National Geographic. Благодаря.